За начало бих искал да ви задам въпрос. Вие сте в бизнес с рибки, какво мислите за бизнес с жаби? Не сме продали жаби. Не подценявайте. Само, че много малко. Един приятел се беше взел гигантски охлюви, такива африкански, такива по половин метър. Накрая ги пусна зад блок. Да, бяха ми подарили и на мене, но се сториха малко досадни. Бавно се случваха нещата. Нощем стават и клопат с ногти по пода и те се буждат. Ами, те нещо не ме грабнаха като че ли. Не, интересното е, че в България жаби се ядат. Предполагам, че някакъв минимален процент някой, дето примерно е чула, знаела, че се ядат и такива. Аз не съм говорил с човек, който ял жаби или поне не се е хвалил. Ама иначе сме продавали такива уж мънички някакви такива видове, ама порастаха после. Така. Тай разбрах. И хората да търсят нещо време, прочете нещо и... Няма търсене за жаби. Значи някой трябва да пусне тренда, бе. Да, жабите не се харчат много, но от време на време някой попитва. Имате ли малки жабки? Така. Иначе имам на село в Езерцето едни жаботи сега са в размножителен период и ни огласят нощите, но хубавото е, че пък изяждат голите охлюви. Те бяха голяма напас, малко като на Доня филма общо взето. Какъв беше филма, честно за Васили? Ами, те имаш там умно село ли беше, дето... Да, умно село се сещам като заглавие. Ядяха, нали, имаха там змии, взеха таралежи, после лисици, нали. Се размножаваха инвазивно в един момент тия животни и те вземаха нещо друго да изядят тия, нали, които се преразмножаваха. Тоест създаваха хранителна верига. Така, да. Ама не мога да се седя какъв беше края, дали. Не беше много щастлив. Ето, това е нещо като задължително по-скоро. Да. Трябва да има пулка. Не бе, като се има предвид къде завършва в крайна сметка всяка житейска ситуация, че всеки отива в Търново на Белякско шосе. Там града много нараства. Всеки път като отида и виждам нови блокове. За разлика от населението на България, населението нараства. Аз обичам да разправям, че като цяло единствения хубав парк в Търново е Гробищния парк. Пълно с хора и всички мълчат като газове. Да, много е спокойно. Че аз година ред ходега се разхождам. Тия птички, да, хубави дръвчета са станали на места. Имаме най-интересната сграда. Той, дето е строено по средата. То би толкова за крематориум някой, който не се е сбъднал. Ама архитектурният стил, знаеш какъв е? Като затвор малко така им пречи. Брутализъм се казва, човек. Има си архитектурен стил, брутализъм, тук има и... Мисля, че е характерен за комунистическите държави, които са били соца. Мисля, че из Германия имаш някакви такива, нали, бетонни бункери, някакви точно стилово определени като брутализъм. Нещо такова... Грозно, но практично. Зато се казва брутализъм. В случая... наистина, че трябваше да е крематориум. Пък иначе много хубав